Добре, чакайте езитора. Иначе диджея ми харесва какъв бит започва. Добре, подготви ги. Така, Ези или Тора, ще избера по-млади от двамата. Кой е по-млад? Сигурен ли си? Коя година си? 9-5, а ти? 9-4, вика те са мутанти, той е 9-5. Аз съм 9-4 също. И аз съм 9-4. Така че мутантите първи да казват. Мутантите от Five O'Clock. Ези и Мера, дали ще... Какво е тук? Тора! И Мера е първи! Готови ли сте? Да се палиме клубо! Казвам ти дефекта, рапът ти е по-безсмислен от третия ти рунд за секта. Нямаше смисъл, това е фрия, ти си го писал. И наш фол, запази си смешната рима, да не получавам като педофил детска градина. Защото си изкопая дупката и направо ще чукам будката. Знам къв пол си, дори когато те вида гол. И няма как да стане моят гол, като те вида. Ще те разгуба се едно, си шипа на пирамида. Йо, брат, не си бездомен, живееш в колиба и пак ще умира в лига, в която сам ще я дави. Той няма как тук да се справи. Най-много маники тука 300 лева, да не си тръгнеш с 300 шева. И се боли, няма да го правят даже лекари. От тук ще избера един, който ще те шие. Това даже няма и да те промие. Най-много с кислородна вода. Майка ти е доста плодородна жена. Между другото, влизам супер грубото, тренира ми чудото и го владея, на теб се смея. Запушвам с микрофон твоята трахея. Ти не си H2O, пак в едно. Може да се съберем тук някакви стилове. То тук е на цикложил, братле! Вижте му очите! Вижте! Спри се, бе! Спри се, бе! Вие в Казиче не се едно сте ви издали микрофон. Хомлес, знаеш какво да правиш? Финал е това, знаеш как да отговаряш. Казиче не казах. Диджей, намали бита малко, да ги чуваме повече. Окей. Как сме, Казичане? След този батъл днеска ще сричаме. И като говорим за педофили, какво ще кажа за уния тримата, де ти изнасилиха в Пикадили? Не ми се хили, може да съм чужен, но съм на кокили. О, смешко, сори, но сега ще влезне тежко. Имаш, брат, нулеви умения за закуска, ядеш тютюневи изделия. Това е мизерия, ще му набия и глава в съдната артерия. О, шит, плюя ли, да се обуя ли, стуха ли, това тук е червилото на майка ти по хуя ми! А тя се е без срещу скромна сума, ти си безполезен като използвана гума. Къде ти е обума? Сори, брат, но си също спукана гума. Нямаше шанс, о, шит, и ти май ще изпадаш в транс. Майче изпаднах за хлас, но пак ще кажа и Мере е педерас. Живея в колиба, еми ела те пром до вечера у нас. С една кохива.